Здравейте, аз съм Лица Стойчева, а вие гледате Code Fashion. Днес с екипа ни сме специални гости на първият рожден ден на Рейна. Какви ще бъдат подаръците, кои са гостите и дали е вкусна тортата? Ще разберете след малко в репортажа ни. Хайде! Радвам се да ти кажа от целия ни екип честит първи рожден ден. Благодаря сърдечно. Пожелаваме ви все такива хубави, красиви клиентки, разбира се, много изненади. Благодаря. Поздравяваме господата, които посещават Рейна. Те, както знам, стават все повече. Престрашиха се. Така е, но разкажи ми, тази година, една година толкова бързо мина и за теб ли е така? Ох, колкото бързо, толкова и бавно. Годината беше изпълнена както с много красиви, така и с много трудни моменти. Реално ние стартирахме в труден момент. Салона се правеше по време на първия локдаун, на първата пандемия. Поспочкахме работа в едни много трудни и несигурни условия, обаче въпреки всичко успяхме да се задържим. Момичетата са много щастливи също, много са ми добрички. Вижте колко са весели. Така и те са много щастливи, има за какво. Явно, когато един продукт е добър, той оцелява и в такива по-интересни времена. Много пъти сме си говорили с теб тук за вашите уникални процедури. Разкажи ми сега, след тази цяла една година, предполагам си направила за себе си един анализ, в каква посока ще се развивате? Мисля да се развиваме в посока извайване на тяло, защото забелязах, че към тези процедури има най-голям интерес. И може би тук е момента да спомена, ние се стремим да глезим нашите клиенти, съобразяваме се с тяхните желания. И точно за това до месец при нас има криолиполиза, нов апарат в колекцията, което криолиполизата е една неинвазивна липосукция, която дава доста добри резултати. Аз съм я пробвала също. Реално аз не купувам машина, която не съм пробвала преди това. Ще бъде комбинирана също и с един хранителен режим, който ще бъде индивидуално изготвен за всеки клиент. И така, очакваме я до месец. Всеки ще може да заповяда на безплатна консултация при нашите терапевти. Това е. В Рейна и друг път сме си говорили, Рейна е кралица, оттам е дошло и вдъхновението. Предполагам, че ще продължите да карате клиентите да се чувстват като едни аристократи, когато прекрачват прага на салона. Да, точно така. Аз не искам да продавам услуги, искам да продавам отношение. Не всичко е пари. Не се живее само с пари. Живее се с човечност, живее се с хора. И да, затова всеки, който прекрачи прага на Рейна, е специален за мен. И той ще бъде посрещнат като крал или кралица. Страхотни думи. Мисля, че така трябва да завършим това интервю. И сега е време за подаръци, торта и празник, нали така? Абсолютно да. Добре, започваме партито. Мънки с ни разтанцуваха. Имам удоволствието да си говоря с тези прекрасни дами. Яна, започвам от теб като лице на Рейна. Те днес стават на една годинка, така че на рожден ден първо започваме с пожеланията ти към тях. Пожелавам им не една, а 101 години да се грижат за нас, за нашата красота, за нашата кожа, защото наистина създаде един страхотен център с невероятен екип от професионалисти, които ни обгрижват на 100%. Соня, какво ще допълниш към пожеланията? Аз искам да пожелая на Рейна винаги да даряват усмивки и красота на всички дами, защото това е едно от най-важните неща. И също така искам да им пожелая винаги да са толкова позитивни, такъв сплотен екип и да ни кара да се чувстваме все едно сме от дома. Просто наистина, чудесното настроение тук се е усеща навсякъде, да. И съм сигурна, че след още 100 години с тези процедури ще изглеждаме горе-долу така. Ще изглеждаме на... Но вие като
мадами, които много често идвате тук, предполагам, имате любима процедура. Яна, за теб коя е тя? О, Морфеус ми е любимата процедура. В началото много ме бяха стреснали, че болезнено, слага се опойка, така-така, обаче ефектът върху кожата е невероятен. Гладка, стегната. Виждаме, препоръчваме и на нашите зрителки, казваме, че не боли. Добре, за теб коя е? За мен две са. Любимата ми е Hydra Facial. Лицето става супер гладко. На мен също, да. Ми е любима, просто е перфектна. И много ми допада, че става и за мъже, и за жени. И просто кожата след нея е напълно гладка, чиста, като на бебенци. Постоянно искаш така да правиш. И разбира се, лазерната епилация. За мен лазерната епилация в Рейна е една от най-добрите, които съм ползвала. Аз единствено и само тук. Забелязахме, че и маникюра си опитвала много по-интересен. Разкажи за него. За кое? Ами беше правила много готин маникюр с Кити. Да, едно страхотно 3D. Да, маникюра също е много така креативен, защото всеки човек може да си хареса снимка, дори на домашния си любимец, и да има върху ногтите си. Ей, сега ни даде готина идея. Момичета, благодаря ви. На рожден ден сме, така че трябва да се забавляваме. Пожелавам ви една прекрасна вечер в Рейна и всяко едно посещение тук да ви носи усмивки, които вие винаги носите на лицата си. Много ви благодаря. Здравейте, аз съм Ивана Динева, а вие гледате Cold Fashion. Здравей, на рожден ден сме на Рейна, така че като на рожден ден първо да започнем с пожеланията. Какво искаш да им пожелаеш? Искам да им пожелая винаги да са така усмихнати, персонала винаги да е толкова добър и така добре да се отнася към хората и винаги да са най-добрите. Те са всъщност. От социалните мрежи знаем, че Рейна е твое любимо място. Кажи ми, коя за теб е топ процедурата тук? За мен топ процедурата е изрусяването, понеже аз ходя руса от 10 години и много рядко някой успява да ми направи косата точно както искам, а в Рейна се справят всеки божи път, всеки път просто. За тази една година те внесоха много нови процедури, развиха много познати за нас. Какво очакваш ти да направят през следващата? Очаквам вече да стигнем на световно ниво и да отидем в чужбина да работим и да се представим. Много готино пожелание. Пожелаваме ти на теб една прекрасна вечер тук. Много да се забавляваш и готино лято въпреки времето навън. Мерзи. Благодаря. Ново за Павел Пиар Пенчев, както аз обичам да го наричам. Дори можеш и да пееш добре. Не знаехме за този твой талант. Happy birthday в твое изпълнение, на мен много ми хареса. Ами аз не се стремя да акцентирам върху този талант, по-скоро върху други таланти. А трябва, защото за само една година успя да помогнеш на Рейна да се развият невероятно. Всеки един човек в София, мисля, че вече и не само в София, знае за съществуването на този естетичен център. Разкажи, трудно ли беше? В времената, които живеем, май не е много лесно. Абсолютно. Рейна отворих месец след първия локдаун и беше изключително предизвикателство за тях изобщо да се прочуят, изобщо хората да видят, че може да се посещават такива естетични центрове, които взимат абсолютно всички мерки за сигурност, безопасност, за безопасна среда и така нататък. Но мога да кажа, че стъпка по стъпка успяхме да направим наистина една много добра PR стратегия, която да издигне Рейна до нивото, в което е в момента. Именно, както каза и ти, всички да знаят къде се намира естетичен център Рейна, какво е естетичен център Рейна и какви са услугите, които предоставя. Аз наистина с удоволствие работя с тях и смея да кажа, че те са такъв бизнес партньор, който винаги се слушва в съветите, в тенденциите, които предлагаме. Винаги са в тренда
Точно така, моя любим лав, както се казва. Виждам, че екипът на Рейна наистина изглежда поне отстрани като едно твое семейство, така че нека да им пожелаеш нещо за тази една годинка. Много от хубави думи се казаха, всички тук изпитват едни много положителни чувства един към друг и може би на това се дължи големия успех за толкова кратко време. Но какво още би искал да им пожелаеш? На естетичен център Рейна искам първо да пожелая екипа да бъде много здрав. Защото това е най-важното в момента. Всичко останало те го имат. Те имат професионализма, те имат доброто отношение, те имат опита да работят това, което правят в момента. И аз съм много щастлив, защото до сега, за една година работа с естетичен център Рейна, не ни се е налагало да правим кризисен пиар. Това е повече от добра заявка. Ами освен да ти пожелая тази вечер да се насладиш все пак и на партито, защото аз знам колко много усилия си вложил за него. И до година на втората годинка очакваме още повече процедури и още повече усмивки тук в естетичен център Рейна. Много ти благодаря за поканата. Винаги сте добре дошли.